Близко да ве докарам, така да ве познаат. Сега тук на църквата. Тя снимам и църквата. И масата е подставена. Снима си, Чолазарец, това е от твоя организация сега. Все е от твоя организация. Снимам си тук, гетима. Махни с ръката така. Така, браво, браво. Си гетима на телевизора. И чешмата да снимаме новата. Чешмата на старото место. Старото место си. А малко сте бетонирали? Вчера бетонираме там малко цементче беше. А истио такво си, истио такво, нали? Да, това си старото тук долу. Старото? Това си малко чиния, мога тя направим бобо. Ара, какво по? Толкова парна си за тук, Войчка. Старо слепидол, видели там? Не видех, би на бързина поминах, не видех. Не си видя, а ще после като ти видите там вчера. Надоле колсо да гледа се, нали? Гледа се. А оттам на вам тежко се видело да декорации. Водички скарах там до карак на пато. А та от Пашкулица е? От Пашкулица си. Си вода. И там после каките тя вие. Има гости много от Василево, от Пеперево, от Злево, от Ярголица, от Покрайчево. Всекъде има. До година още повече ден. С музика, айде. Старо, не ля се гайдата? Шоти, има музика. Ставро тук с гайдата. Че котлите ки снимаме сега. Първо църквата. Че се прекръщаме да влезем аз Чолазар от църквата и аз да снимаме малко натре. Имаш свекичка за палемена? Имам. Все е организирано. Така. Най-убаво, прописно, все има, аз съм се намобил. Така. Църквата уневичено да вия тук. И аз съм тук кръстента. За тук си, как? Що ти снимаме това си, бе. Чолазар е тук с свеките. Уйди си мен свекички, аз ти запалям една. Нека си я видя. Че пущам Австралията, бе. Снимката тя. Ама снимката, не сликата. Чолазаре, снимката тя видя. Снимката. Пуща се. По-отма това по интернета. Това ще пропадна, ще като само това услуга за годишна. Сега се прославя. Толкова ли е църквата стара? Услуга за годишна, трябва да се прославя века сега. Общината Василево ке дава някой помощ? Да, могат да дава вода, тя съм заангажирана да поправя. Да. Снимах малко, чекай, не го прекинам, дай да ставам аз на паричко. Истио, ти продължам котлите да видят. Кои котли това, верно? Има шатор там? Да ставам и аз някаква паричка. Дай на свекичка да запалиме. Запале там, било дека тук посока имаше малко, това от Леано беше на посока мушката от тикашка, било дека. Дето сам он увек на Свети Или доваѓа и се парче става на Светилия, taj там иде други. Taj Светилия тук, а не го се. Ако. С конето. Светилия. Taj Свети Ѓорѓија. Богородичка, ама имаш икони, они са. Ама чекай, иконите имаш, отнесени са, нема ли икони от тук отнесено у Сушево с лево? Не, камбаната отнесено и две икони има. И две? Така, ама ти върнат. Ако не е проблем, па камбана ти наша. Чекай горе, това как се викаше горе това го видим. Това горе, търдак е. Младо народ там, деца, момичи, къс качува. Сватби ко права, ако вечават.
Невеста, нали, сите горе си качува. Да. Мали това да се поправя тук, ще не ми слушна си рода. Ка няма да се поправи, ка няма да се поправи. Общината и градоначалника... Ама не е разрушен? Не, кирми трябва да се сменят и... Се сменят? И завършава работа. Они чуват. Все съм се писал, борса. Чермиди чуват. Чермидите, чаквайте и гледайте. Все изпишам. Чек сега да снимам малко котлите. Котлите малко ти снимаме. Истата ленция. Аз ще опущам Австралия на интернет. Как? Ще опущам отма. Оди там и котлите снима и шатор да го снима всеки. И шатор е направил тук, бе, газата. Че малко ки снимаме, ето. Чекайте, бъркаме. Одете, работете си, вие. Арен съм, нека ни четито празнико. Амин, чуте Господи. Това е камера, снимаме, не е слика, снимаме това, да знаят, се слуша. За много години да ни празник да ни е, Боре. Па да се събираме тук. Алда Боречко Лазар ще тук организира тази година. Още повече. Здравия нека да. Здравия. Ти как се викаше? Аз се викам Люба, ти познаваш ли ме мене? Ти на Фима не ли беше другарка? Знаеш ли аз колко съм те тебе държала и гледала? Абе, да знам, малечок съм бил. Не павниш нещо. Чекай, не, момент само, знам него Люба на Йован. А на Йован ли си ти? Да, Йован Черка. Гледаш как, после аз ще ти кажем. Ти ми кажеш, все ти ми кажеш. Гледаш, ще ти кажем коя си. По фацата. Да. А мен познаваш ли? Иначе Лазар. Тебе, кой не те познава? Тия двете не ги познавам, женички. Аз съм от Петерево. Да, Черката. Васка. Васка, извини, Васка сега готовка ти ми кажеш. А ти, тук ли ти е потекло ти на тебе? Или с нас си? Свакървата са от тук. Браво. Свакървата, Абе, татото радост, бил бе. Папо Нивичино. И влечена тук да дойдаме. Айде. Браво. Са. Така. Вие по-убо знаете? Нещо такова, я. Абе, днеска... Живка е тук, Живка на Досандо, да, Живка... Я и на Любо невеста. На Любо невестата на... На Любо, да. Що да бръкам, ви има там по-стари. Не, бе, тук направили сте куйна, вие това за сватби че правиме. Два котли, има как две, три. Четири са. Това е добавина. Да, Ай, чорбата да сликаме. Чорбата ягнешка. Мале, колко сте вие манджи направили това. Мале, това... Как беше име? И Фима. Люба и Фима са кувърки. Сите, помагаме. Добро да тия съм и Живка на тай. Така отговорам на котлите да не е проблем. Сите си тука. Белата сукна. Главна се отсъбрали тук. Че да, аз ми кашата на Руйковци. Аз ги знам сите. Знам ги аз сите кучи. Ние отдовагаме. Ние беем с Додористо, с Вангелият тук. Доведя ли бехте? Снимаваме го селце. Ян Джореката от нас. Я ще на кувърка дойде. Та се крие на колча, се даме се. Моде нормално, представи се. Снимама. И от църквата, и горе. Това е било много убаво. Алау да мона батлаза. Да. За Милин. Посолски работи, Боре, посолски работи е това са. Да? На мене се лично суни. 10 години го сунувам това. Браво. Ама от година повече се съберем. Аз сега им предложам там тук да направим на стрешница, нещо тия работи и така има. Пред 10 години ми се това суни, ама не... Малко е тежко доведянето, ама кой сака ти да се снайде? С трактор, сова. Много пепелище. И сега така решим... Гответе, сега ние па там да имаме кай... От църквата в Левале. В Левак снимах. Турих паричка. Тук за ядене направено. Гаята донесе ли, Гаята?